Здравейте, колеги! Нека да започнем днешния вебинар по програмата ГИС в училище на ЕСРИ България. Първо, изключително много бих искала да ви благодаря за това, че се присъединявате към нас днес. Този много голям интерес към вебинара ни е показателен за интереса към ГИС технологиите в училище и по-специално за възможността да използвате програмата ГИС в училище, която заедно с МОН развиваме вече няколко години. Казвам се Миглена Кузманова от ЕСРИ България и днес сме заедно тук с целия ни екип, който отговаря за образованието в нашата компания. Какво ще включи днешния вебинар? Съвсем накратко по една дума представяне за тези от вас, които не ни познават. Какво представляват географските информационни системи? Няколко думи за инициативата ГИС в училище. Какво включва софтуера, който ви осигурява включването в тази инициатива и какво е ново в продуктите и приложенията, които получавате? Ще разкажем малко по-подробно за ArcGIS Online, основната облачна GIS платформа на нашия софтуер, както и специализираните GIS продукти, които получавате. Ще поговорим за новия ArcGIS Atlas, който е изключително полезен в сферата на образованието, както и познатите за много от вас ArcGIS Story Maps с много нови възможности в това приложение. Много от вас активно използват нашия образователен хъб и бихме искали да споделим с вас и новите учебни ресурси, които сме публикували там. Много се надяваме да са полезни за вас. Ще очакваме и вашите учебни ресурси, които да можем да качим там също, ако желаете да ги споделите с други учители. Разбира се, ще отговорим и на всички ваши въпроси. Ако имате въпроси за това как да се включите или каквито и да било други въпроси, свързани с образователната инициатива и използването на ГИС софтуер в училище. Географските информационни системи са съвременен софтуер. Ние предоставяме ArcGIS платформата на всички български училища като средство, с което може да се създават, обработват, анализират данни, така че да подпомогнем работата на вас, вашите ученици, проектите, по които работите. ЕСРИ, много от вас познават американската глобална компания, световен лидер в сферата на географските информационни системи и не е случайно ArcGIS платформата и стандарт в Европейската комисия, в НАТО, в ООН и много други международни и локални организации, неправителствени организации, хиляди университети и десетки хиляди училища по цял свят. Много се радваме за вашия интерес и вярваме, че и вашето училище е част от тази глобална общност. ЕСРИ България, ние сме основани 1995 година като изключителен представител, дистрибутор на ЕСРИ за България и през тези години до сега работим активно с държавната администрация, с много частни организации, неправителствени организации, академичната общност, за да предоставим ЕСГИС решенията на територията на България. Разработваме и внедряваме най-разнообразни географски информационни системи от кадастър, устройство на територията, инженерна инфраструктура, ВиК, управление при кризи, здравеопазване, енергетика и най-различни други сектори. Може би сега е момента и да кажем, че всички наши клиенти, които са изключително много, не само от държавната администрация, но и от частния бизнес, неправителствения сектор, академията. Всичките имат нужда от ГИС специалисти. Така че от една страна използването на ГИС в училище вярвам, че ще допринесе за по-ефективното обучение на вашите ученици, но също така би могло да бъде и първа стъпка в подготовката на така необходимите ГИС кадри за целия сектор. Ние сме изключително социално ангажирана компания. От години подпомагаме кампанията на BTV да изчистим България, заедно с софтуер, с динамични карти, с софтуерни приложения, но също така и други социално активни дейности. Имаме много. Като цяло инициативата ГИС в училище стартирахме именно за да подпомогнем българското образование по-сериозно и така по-ефективно да навлезе в тези иновативни технологии.
Какво осигурява ГИС в училищата? Достъп до интерактивни карти, възможност за използване на данни и работа както с глобални теми, така и с локални теми за вашето училище, възможност за използване в природни, социални науки, информационни технологии, разбира се, и много други. Към момента искам малко статистика да ви представя, разбира се. Основно визуализирана върху картата. В нашата инициатива са включили повече от 340 училища, повече от 1000 учители, повече от 10 000 ученици. Какво ще подобри използването на ArGIS софтуера в вашата дейност в училищата? Било то в часове по география, икономика или пък други природни науки или информационни технологии. Имаме и много включени учители от много други специалности, но фокуса основно е география, икономика и природните науки. С софтуер има възможност да се преподава по модерен начин, така че вниманието на децата да бъде привлечено, те да запомнят по-лесно чрез интерактивни дейности. От друга страна, може вие да създавате бързи карти за учебния час, когато искате да представите интерактивно определена тема. Това се случва много бързо и лесно. Можете да използвате актуална информация от външни източници, така че много лесно да се подготвите за съответния урок. В сферата на часовете по информационни технологии можете да обвържете географията с информационните системи, с софтуера, да покажете на вашите ученици и заедно с тях да правите приложения, уебсайтове, геобазирани уебсайтове с динамични карти или пък да конфигурирате мобилни приложения за работа на терен, да анализирате данните, да използвате AI модели. Какъв софтуер се включва в пакета, който получавате? Основните продукти, това са ArGIS Online и S3 StoryMaps. Най-често, като казваме основни всъщност това са най-често използваните. ArGIS Online е облачна платформа. Това означава, че няма нужда да се инсталират на работни места по компютрите софтуерните продукти с вход през браузър. Може да достъпвате веб карти и да използвате веб-базирания софтуер. ArGIS StoryMaps много от вас познават. Това също е онлайн приложение, в което работи в браузър и дава възможност за бързо и лесно включване на карти, интерактивни материали, видеа, изображения, представяне на цялостната история зад даден урок или материал, който искате да представите на вашите ученици или пък по проект, който работите заедно с тях. Но също така на днешния вебинар бихме искали да обърнем внимание и на по-задълбочените продукти, които са на ваше разположение. За тези от вас, които искат да навлязат малко по-дълбоко също така в географските информационни системи, могат да използват ArGIS Field Maps и ArGIS Survey 1, 2, 3, които са приложения, които много лесно се конфигурират. И с тях можете да реализирате съвместни проекти с вашите ученици на терен за теренно събиране на данни. Освен тях, в пакета се включва и ArGIS Pro. Това е най-мощният настолен софтуер, ArGIS софтуер в света, който дава възможност за многообразни анализи, обработка на данни. За тези от вас, които искат по-надълбоко да навлязат в географските информационни системи, да обработват данни, да създават тематични карти, ArGIS Pro е един такъв мястото, в което можете да го правите. Това е софтуер, който се инсталира настолно, но работи отново с логин вход на вашия юзернейм и парола, който си имате за вашия акаунт за ГИС в училище. Към него са налични разширенията 3D Analyst. Това е за 3D анализи, да можете да работите в тримерна среда, Spatial Analyst, Image Analyst, Network. След малко ще мина малко по-подробно през всеки от тях. Няколко думи за основния облачен софтуер, който повечето от вас използват, но и тези от вас, които са нови в нашата инициатива, сега са се включили или пък им предстои да се включат. Нека да обсъдим какво основно предоставя.
Това е софтуер за веб картографиране, за създаване на карти в браузъра или пък използване на готови карти. Той дава достъп до Living Atlas of the World. Това е най-богатата световна курация от онлайн веб карти и GIS приложения, които безплатно можете да ги използвате като част от вашия ArcGIS онлайн акаунт, да търсите най-различни карти, динамични приложения и заедно с вашите ученици да разглеждате света, да го анализирате, да създавате свои собствени данни и приложения. Също така в ArcGIS Online са включени възможности за търсене на адреси, на обекти, възможности за геокодиране, както и множество онлайн анализи. Много важна е възможността да споделяте вашите карти и приложения, GIS ресурси с други потребители, защото това е начина да организирате в групи вашите ученици, например, по класове, по паралелки или пък по випуски. Така че един клас или класът да бъде разделен на отделни групи, да работят по общ проект, да имат достъп до материалите, които вие правите. Не е нужно всички да са публични, можете да ги ограничите и да осигурите достъп само на вашите ученици от дадена паралелка, от даден клас. ArcGIS онлайн софтуера се използва изключително широко по цял свят, с повече от 5 милиона потребителя. Създават се 3 милиарда карти на ден с този софтуер и се изтеглят повече от 40 милиона отворени данни. ArcGIS Living Atlas, както споменах, това е една изключително богата онлайн библиотека за цифрови карти, която включва както базови карти, когато тръгнете да, например, да подготвяте даден урок, искате да стъпите върху нещо, а не да започнете от бял лист. Можете да изберете, имате безплатен достъп до най-различни базови карти, карти, които са топографски карти, карти с сателитни изображения, OpenStreetMap или много други. Също така имате възможност за достъп до изображения, до приложения, демографски данни, също така. Базовите карти, които ESRI предоставя, са предоставени на базата на стратегическото партньорство на ESRI в световен мащаб с най-големите вендори на геоданни, като HERE, Garmin и много други. Така че те са достоверни и точни, можете да ги използвате безплатно. Също така можете в ArcGIS Online или в другите приложения, част от вашия пакет, да използвате и много сателитни снимки и изображения, които също са с източник световните вендори на сателитни снимки, като Airbus, Maxar и други на базата на ESRI партньорствата. С тях, в зависимост от територията, данните са с различна резолюция, но имате възможност да се връщате и назад с вашите ученици и да виждате какво е било състоянието на територията на база сателитни снимки, например преди 10 години след даден пожар на определено място. С ArcGIS софтуера, както онлайн, така и настолно в ArcGIS Pro, имате възможност да извършвате интелигентно картографиране, Smart Mapping. Това е от една страна начин да представите интерактивно и завладяващо вашите данни. От друга страна е начин да изследвате вашите данни, а пък от трета страна е и начин да научите учениците как да разчитат географски карти, какво означават класификацията по цветовете, какво означава големината, размерите на символите. И това се случва изключително лесно и интуитивно, както за вас, така и за вашите ученици. И сега бих искала да дам думата на нашата колежка Дени, която е образователен експерт и отговаря за инициативата GIS в училище при вас. А сега ще й дам възможност тя да шерне екран. Дени, ти си. Благодаря, Миглена. Все още не мога да споделя екран. Дали Катерина може да се намеси, за да не го позволи? Да, вече успях. Благодаря.
Надявам се, виждате моя екран. Това, което искам да ви кажа първо е да ви поздравя, че сте част от нашето събитие. За нас това е много ценно. И искам да ви запозная с някои от нещата, които вече бяха споменати в презентацията на Миглена. Първо да кажа, че ще имаме днес 2 демонстрации, което означава, че така със сравнително бърза скорост ще ви показвам някои от възможностите на софтуера. Идеята ви е да ви покажем функционалности, които можете да използвате в учебния час. Това, с което искам да започна, е точно ArcGIS Living Atlas of the World, или всъщност това е живия атлас на Esri, за който вече говорихме в презентацията. Искам да ви го покажа на живо. Това е един уебсайт, в който има страшно много геопространствена информация. Той е достъпен без профил, но трябва да знаете, че когато имате профил, вие можете да използвате пълния потенциал на данните, които са в този атлас, и да правите ваши проекти, ваши карти. Така че приветствам ви, ако все още нямате акаунти училищни, да се свържете с нас, за да ви ги осигурим. Знаете, че сме пълно безплатен. Уебсайтът е доста голям. Ще се фокусирам върху най-важната страничка, която се нарича Browse. Именно тук се търси информация и по-конкретно геопространствена информация. Тя е разделена на няколко категории. В нея може да откриете както базовите карти, които вече бяха споменати, може да откриете сателитни изображения, които са за целия свят, информация, която е в реално време, в това число активни урагани, последните земетресения, които са се случили на Земята, трафика, всякакъв вид граници, може да са административни, природни, информация за демографията, за инфраструктурата и всичко свързано с земната покривка и въобще науката на Земята, почвена покривка, информация за климата, данни за разпространението на видове и още много неща. Препоръка, когато търсите в Living Atlas. Ако специализирано искате да търсите нещо конкретно, което е създадено от български източник, можете да търсите на български език. Ако желаете обаче да търсите данни, глобални данни, използвайте английски език с ключови думи, с които да търсите, тъй като, както виждате, без да съм написала нищо в търсачката, имаме 10 000 резултата, набори от такива данни, и информацията е много, и с тези ключови думи ние съкращаваме всъщност списъка, така че да можете по-лесничко да намерите точно това, което ви трябва. В този случай аз ще търся на български език, само да си сменя езика, и ще търся национални природни паркове. Защо? Защото темата на двете дема днес е насочена към Национален парк Рила. Ще ви покажем в тази първа демонстрация как можете да направите веб-карта много лесно. А след това ще използваме веб-картата, за да представим в демонстрация 2 как можете да развиете темата за Национален парк Рила с допълнителни изображения, текст, вече по-цялостно в допълнение с тази карта, която ще направим сега. Надявам се темата да ви е интересна. Такава карта национални и природни паркове в България съществува в Атласа и аз ще я отворя. Като когато отваряте нещо от Атласа, имайте предвид, че излиза един такъв предварителен прозорец, който може да се запознаете откъде идват данните, какво всъщност ще намерите в тази карта и така нататък. След това можете да я отворите в MapViewer, за да стартирате работа по нея. Ще използваме тази обща карта, като идеята е всъщност да филтрираме информацията само за Национален парк Рила. Но аз искам да ви запозная първоначално и с картата в този вид. Това, което ще видите всъщност върху картата, са
природни и национални паркове. С светло-зелен цвят са природните паркове, а с тъмно-зелен са трите национални парка. За един от тях ние ще правим и тази карта, за която споменах. Тази карта в този вид също може да се използва от вас, когато изучавате с вашите ученици защитените територии. Може да им помогне да правят сравнителни анализи, да получават информация за площи, местоположение, граници и така нататък. Така че възползвайте се и от тази карта. А сега по същество, как от една чужда карта, която сме намерили в класа, да направим собствена карта и то на конкретна тема. Първата ни задачка е, тъй като в момента сме отворили картата на ЕСРИ България от Атласа, е да презапишем картата в нашия акаунт. По този начин ние можем да определяме с кого искаме да я споделяме или да си я вградим в StoryMap. Така че отиваме на бутончето запис и отваряне и избираме запис като. Директно ще я кръстя Национален парк Рила. И ще я запазя в моята папка, дори мога да си добавя допълнителна ключова дума Рила. Ще я запиша. И вече мога да я и модифицирам. Ще отида на бутончето слоеве, за да ви покажа как мога да филтрирам информацията. Вместо да виждаме всички паркове, искам да виждаме само този, който ни интересува, съответно Национален парк Рила. Това се осъществява чрез бутончето филтър, но преди това да отворя една скоба. Всеки един слой, това, което виждате като полигони върху картата на България, върху базовата карта, всеки един такъв слой, освен геометрията, което определя формата и местоположението на обектите, в себе си носи и така наречената атрибутивна таблица или таблица, в която описателна информация е структурирана в различни колони, като за всеки един обект има ред, в който е попълнена тази информация. Казвам го, защото ще я използвам сега. Ще я използвам, като напиша един израз и всъщност поставя условия върху нашите данни, което те трябва да изпълнят. Следния израз ще напиша добавяне на израз. От списъка с полета ще избера име пълно. Това е полето, в което са пълните наименования на парковете и ще избера НП Рила. По този начин, чрез запазване, аз филтрирах данните върху картата. Не изтрих останалите, но всъщност се фокусирам вече върху конкретната ми тема за Национален парк Рила. Той се състои от две части, както виждате. Друго характерно, което може би забелязвате сега, е, че ние работим с базова карта, за която и Миглена спомена, базовите карти. Сега ще ви покажа, за момент ще изключа слой, ще ви покажа къде можете да сменяте базовите карти. Тъй като има много голям избор от базови карти, включително и сателитни изображения, които могат вие можете да изучите всъщност територията в много голям детайл. Така че възползвайте се от множеството базови карти, до които имате достъп напълно безплатно. Ще си избера тази, която беше първоначално. Това беше леко отклонение. Ще се върна в слоеве и ще включа слоя. Това, което обаче може би забелязвате, е, че под площта на парка не се вижда нищо от базовата карта. Затова ще използвам един способ, нарича се техника за смесване, където ще избера тип на смесване от нормален, ще избера опцията умножаване. Тази техника на смесване ще ми даде възможност едновременно да виждам и площта на парка и информацията под нея, която идва от базовата карта. Добре, чудесно. Почти сме към края. Това, което трябва да направим, е да добавим
резерватите в парка, ще ги добавим от ArcGIS Online. С ето този бутон натискам добавяне. Това ще е един допълнителен слой, който ще включим към нашата карта. ArcGIS Online е облака на Esri. Там ще намерите много допълнителна информация извън Атласа, която също можете да използвате във вашите си проекти. Единственото, което трябва да напиша в този случай е Рила и ще излязат резерватите на Рила. Ще ги добавя. Така. Може би ще се съгласите с мен, че не изглеждат визуално много добре върху нашата карта, затова ще сменя стила. Ще отида на стилове и от плътния син цвят ще избера штриховка. По този начин едновременно ще виждаме границите на парка и същевременно и границите на резерватите, без да си пречат. Така, готово. Дори мога да променя цветовете на штриховката. Готова съм с това. За да е по-лесно да работим с картата, е хубаво да имаме и надписи или така наречените етикети. Ще надпиша резерватите с техните български имена, като добавя класен надпис. По подразбиране хваща първото поле, по което може да надпише, в случая на английски, но ще сменим с такова на български. И ще сменим и стила на надписа, ще увеличим размера, можем да сменим цвета или пък да направим шрифта наклонен, както и малко да изместим, ако има нужда, надписите. Към всеки един полигон, който добавихме върху картата, има информация, която може да бъде почерпена и с която вашите ученици всъщност могат да се запознаят в дълбочина с резерватите, с защитената територия, дори с всъщност на какъв релеф е разположен парка, с какво граничи, докъде, как се достъпва до него и така нататък. Тоест имате много позитиви за работа с тази карта, която представя географското положение на Национален парк Рила. Сега, направих промени по картата, необходимо е да я запиша. И след като я запиша, е важно да знаете, че когато запазвате нещо във вашия профил или създавате нова карта, винаги тя е ограничена за достъп само до вас. Това е ниво на защита. И вие изрично трябва да промените нивото на споделяне, за да можете да я предоставите на вашите ученици. Ако искате да е само в училищната организация, може да използвате ниво организация. Или в нашия случай ще използваме картата при направата на StoryMap, така че е хубаво тя да е публична, така че да може много хора да достъпват до информацията за Националния парк Рила, която ще направим след малко, ще формулираме в един StoryMap. Натискам запазване и ето видяхте колко бързо направих една карта на Национален парк Рила. Връщам към Миглена. Благодаря да продължим. Вие, колеги, видяхте, идеята беше да ви покажем как в по-малко от 10 минути можете с източник Living Atlas of the World, Esri, готовите веб карти да направите ваша карта, която да използвате за ваши уроци, за работа с вашите ученици. Сега бихме искали да представим и съвсем накратко другите приложения, които получавате заедно с вашия пакет от Esri лицензии за училище. Това са StoryMap, за които след малко ще стане също по-подробно въпрос. Field Maps, MapViewer, всъщност до сега видяхте, Дени работеше в MapViewer, средата на ArcGIS Online.
Image Analyst е приложение, което дава възможност за анализ и изследване на вашата на сателитни снимки или на други изображения. Можете да работите с отворени данни. От една страна може вие лесно и бързо да вграждате, да създавате карти от отворени данни, които са на Българския национален портал за отворени данни или международни такива, също и да създавате Instant App с бързи и лесни приложения в ArcGIS онлайн. Instant App е технологията, която когато имате направена карта, слой или няколко ваши слоя, да ги публикувате като веб приложение. Няколко думи за ArcGIS Pro, все пак да се върнем на така тежката артилерия в GIS-а. С този софтуер можете да съчетавате данни от най-различни източници, но в случая можете да използвате данни също от CAD чертежи, DVG-та, KML, най-разнообразни източници и формати на данни. Много пъти, ако работите по реални проекти с ваши, STEM проекти с ваши ученици, включително може да искате да използвате отдолу данни от кадастъра или пък данни от българската система за натура защитените зони, можете да ги добавите лесно, както в ArcGIS Online, така и в ArcGIS Pro и да извършвате множество анализи и обработка на тези карти. Можете да ги анализирате с различните приложения. Network Analyst е разширението, което дава възможност за изготвяне на маршрути и мрежови анализи върху вашите данни. Има възможност за анализ на транспортна достъпност, работа с данни за трафик, може да се правят анализи за маршрути на обслужване, локация, ценови матрици. За учениците от по-горните класове е важно да могат да анализират информация, да знаят кога, какви критерии и как да съчетаят, така че да получат целевото решение на дадената задача. С този софтуер може да се решават задачите, които са свързани с транспортния пътник, с други мрежови анализи, поставяне на бариери, извършване на оптимални маршрути. Тези анализи са достъпни, повечето от тях също и в среда на ArcGIS онлайн. ArcGIS Special Analyst е приложението Extension, който дава възможност за растърни обработки и анализи. Suitability моделиране, гъстота, растърни анализи, анализ на повърхнини, сегментация и класификация, хидрографски анализи. За по-специализирани приложения за работа с по-специализирани данни. Заобикалящия ни свят не е 2D, то е 3D. Част от тези базовите карти е също така и 3D. Можете да използвате OpenStreetMap 3D картата, когато работите в ArcGIS Online или в ArcGIS Pro. Имате възможност да извършвате и много 3D анализи, какво ще се случи, ако изрежем от картата, премахнем съседната сграда, до нас ще стига ли слънце или какво ще стане, ако се построи висока сграда до нас, каква ще е сянката и най-различни други анализи. ArcGIS Insights е много лесно за използване аналитично приложение, което комбинира географска информационна система с Business Intelligence софтуер. С drag and drop, ако имате Excel данни или някакви други данни в база данни, много лесно те могат да бъдат превърнати в карти и бизнес графики, динамични графики към тях, така че да се подпомогне изследването на данните, когато трябва да намерим не само да видим разположението върху територията на определени явления или обекти, но да си отговорим на различни анализи. Те служат за пространствена статистика и също така за анализ. Каква е тенденцията на определени явления или фактори, каква е прогнозата за развитието им.
Като част от учебния ви пакет се включва и приложението ArcGIS Urban. То е може би малко повече насочено към техникумите, които са насочени в сферата на архитектура, геодезия. То е приложение за градоустройство, с което може в 3D среда да се задават и да се изучават различните параметри, свързани с Закона за устройство на територията, с моделиране на градското развитие, така че да може да се изследва заобикалящата градска среда и същата да бъде оценявана и анализирана. ArcGIS Atlas е ново приложение тип Instant App, което също получавате като част от вашия пакет. То дава възможност да комбинирате различни слоеве на обща карта, да ги визуализирате и да ги анализирате, и на базата на него е направено това приложение, което виждате горе в дясно на National Geographic, където имате пък и достъп до много от техните данни и специализирани карти, които са подходящи също за учебна цел. Приканвам ви да го разгледате. Има много интересни карти и данни за тектонски плочи, за различните държави с информация за тях, най-различна информация. ArcGIS Field Maps е мобилно приложение. Някои от вас вече го използват, за което сме много доволни. Имаше много интересни проекти, които видяхме миналата година ученически с това приложение. Дава възможност от една страна, когато правите проекти за работа на терен с вашите ученици, било то за изследване на заобикалящата среда, за намиране на определени интересни обекти и тяхното картографиране, също така и в обратната посока, когато са на място навън на терен. Учениците с смартфон или с таблет с приложението ArcGIS Field Maps да могат да видят информацията, която е налична за дадената територия. Тук използвам случая да ви обърна внимание и за мобилното приложение на Единната информационна система за защитените зони по Натура 2000, което може да се изтегли за всяко от мобилните операционни системи, и където можете също с вашите ученици да разглеждате различните защитени зони, защитени територии, мерките, ограниченията и характеристиките за всяко от тях. ArcGIS Survey 1.2.3 е приложение, което дава възможност за създаване и конфигуриране на формуляри, които включват локализационни въпроси. Повечето от вас, предполагам, са свикнали да работят с Google Forms или да отговарят на множество анкети, които най-малко МОН ви изпращат за попълване, но също така предполагам някои от вас също създават такива анкети и формуляри с Google Forms. ArcGIS Survey 1.2.3 е много подобно. Лесно се създават формуляри, но имате възможност вътре да задавате и локализационни въпроси, така че в последствие отговорите, които се получават, да са свързани с конкретно местоположение. Когато се ходи на терен и искаме да направим някакво проучване, да кажем, на дърветата наоколо с нашите ученици или пък паспортизация на чешмичките в нашия град, може да се използва и това приложение, така че да се въвеждат освен характеристики и географско местоположение на обектите, които ни интересуват. И тук бих искала да ви покажа два примера, които са за използване на този тип приложения. Едното е световно проучване за домашните любимци. Това е един така много елементарен пример за това как ученици са създали едно такова проучване, на което всеки друг ученик може да отговори има ли домашен любимец или не. И ако отговори да, му се показват въпроси, за които той трябва да каже какъв тип са домашните любимци и така нататък. Но интересно, че след това всъщност цялата тази информация е видима върху една обща карта, тип дашборд, за всички, които са отговорили с някаква информация и са казали дали имат, дали нямат. Това е един така съвсем простичък пример, идея за някакво приложение, което може да направите с вашите ученици.
Друго приложение, отново, което се създава изключително лесно за няколко минутки, е когато изследваме с нашите ученици въпроса за това колко е достъпна градската среда, колко лесно се върви по нашите улици. Например, също можем да отворим такова приложение, създадено в ArcGIS Story Maps, на което да видим, само трябва да ни се покаже карта, да видим в различните държави по света как са отговаряли учениците. Може да се приближим тук, да видим към България има ли отговори. С черничко виждаме места, явно в София някой отговорил, много хора са отговорили, че не е много подходящо за пешеходци. Околовръстното виждаме, някой пък е отговорил, че е подходящо. Това са само два от примерите за много лесно вграждане на такива използване и създаване на приложения, които да са интерактивни, за да може да заинтригуват учениците и да използват едновременно критичното си мислене, създаване на правилните въпроси, дефинирането им и използване на съвременни онлайн технологии. StoryMaps е приложение, което дава възможност да обединява различни приложения. Както видяхме в тези два примера, имахме обединени дашборди, сървеи, различни онлайн карти. И целта на това приложение е да се създаде една цялостна история, да се представи в онлайн света вашия проект или проекта на вашите ученици. Повече от 1 милион StoryMaps приложения се създават на ден, изключително популярно, много лесно за ползване. В най-различни сфери се използва, включително ние, когато правим нашата HR дейност, много често получаваме CV-та на хора вече, които са създадени в StoryMaps, но също така по най-различни проекти. Зелени НПО организации си представят техните проекти чрез StoryMaps, ученически проекти. И сега искам отново да дам думата обратно към Дени, която ще ви представи как можем лесно и бързо да създадем един StoryMap. И сега ще й дам възможност тя да сподели. Благодаря, Миглена. Споделям си отново екрана, за да ви покажа как можем да направим един бърз StoryMap. За да достъпите до ArcGIS StoryMaps, просто пишете в търсачката ArcGIS StoryMaps и ще ви излезе този вебсайт, или пишете горе storymaps.argis.com. Необходимо е, за да правите StoryMaps, да имате профили. По принцип е възможно да се прави StoryMaps и с публичен профил, но пак казвам, силно препоръчвам да получите това, което ви се полага напълно безплатно, училищен профил, с който можете да достъпвате до всички части на ArcGIS онлайн едновременно, ArcGIS StoryMaps, Mapper, всички тези приложения, които Миглена спомена. Така че, пак, ако още не сте, нямате достъп до нашата програма, до нашия софтуер, заповядайте, като ни пишете на school@bulgaria.com. Всяка една история започва с бутона Нова история и бутона Изграждане от нулата. Само че преди това трябва малко работа. И аз сега искам да ви покажа и да ви покажа какво съм подготвила преди да направя StoryMap реално, да започна да работя в средата на StoryMap. Подготвила съм един текст, който ще се съдържа в моят StoryMap. Той е разделен на пасажи или на секции и освен това с жълтичко съм си отбелязала къде ще добавям, като под формата на медиа и малко демокрацията. Бързи кари, идея и така. Защо предварително съм си направила в Word? Се хваща технически грешки, че не можете да пишете в StoryMaps, можете да правите, но просто моят препоръка за малко по
такъв Argis. Да, темата, както казах, е национален парк. Story C, Ctrl-V и поставяне и под заглавие. Предварително, естествено, съм се подготвила с изображения, които ще включа в Story Map. Сега ще направя така наречената заглавна корица. Ще мога да добавя по принцип изображение или видеоклип. В този случай съм избрала да добавя корица. За корица изображение. Отивам на преглеждане на вашите файлове и си избирам снимка, която предварително съм си харесала на парка. Натискам добавяне. Само така да вметна, ако имате някакви въпроси, пишете ги в секцията за въпроси. Ще се опитаме да отговорим до края на вебинара. Ако това не се случи, ще се свършим с вас допълнително. Просто вметка. Така, създадох, сложих заглавна корица, изображение. По подразбиране винаги изглежда така, но можете да промените начина, по който си взаимодействат надписа на заглавието и изображението. Това става от бутончето дизайн, като аз ще избера пълен. Тук обръщам внимание, може би не сме го споменавали до сега, че интерфейсът е изцяло на български език. Ако имате нужда, можете да си смените настройките. Ако все още работите на английски, може да смените настройките да работите и на български език. Избрах опцията за корица, която показва цялото изображение. Ще позиционирам заглавието по средата и за момент ще се върна в дизайн, за да включа и панел за навигация, който се появява под заглавната страница и който ще ни помага да прескачаме от секция в секция, като структурираме нашия текст. Така. Завръщам се в моя текстов документ, копирам си увод, маркирам текста и променям неговите настройки, така че да изглежда така уводно. След това се връщам отново в текста и копирам първата секция, която ще разказва за географското положение на Национален парк Рила. За да отделя на секции под теми всъщност на нашия Story Map, ще използвам този способ да сменя типа на текста. От параграф ще го направя посока на движение 1, т.е. като подзаглавие. И това подзаглавие автоматично ще се появи в навигационния панел. И реално всеки път, когато имам секция с такова заглавие, ще мога да прескачам на нея чрез навигационния панел. При много големи Story Maps, много големи истории, това е доста полезно, когато човек не иска да преминава през цялото съдържание, за да намери нещо. След като говорим за географско положение, е удачно да добавим картата, която преди малко създадохме. Отивам на плюсчето, с което всъщност се добавят всякакви елементи в Story Map. Текстове, бутони, таблици, карта, както ще направим сега, изображения, галерии, видеоклипове, аудио може да вградите, както и някои по-специфични инструменти за организация на данните в Story Map, част от които след малко ще видите. В този случай ще добавим карта. Отивам на бутончето карта. Много удачно. Argis Online ми предлагат именно картите, които последно съм направила. Ето е тази, която преди малко направих с вас. Просто я кликвам. Като изчаквам да се зареди. Не е необходимо да правя някакви допълнителни настройки. Буквално след като се зареди, само я намествам. Така че мащабът и да е подходящ и да е центрирана. Споделянето има леко забавяне с зареждането. Момент.
Ето е нашата карта. Ще я центрирам и ще я поставя в Story Map с ето този бутон поставяне. Сега тя вече е в нашия Story Map, като това, което трябва да знаете, е, че това не е изображение, тя е активна, интерактивна, с нея учениците могат да работят директно в Story Map и всичко, което достъпвахме в MapViewer, можем да го достъпим и тук като информация. Така, продължавам с следващата секция, която е природни особености, климат, води и почви. Копирам я, плюс текст, поставям текста. Променям на заглавието на секцията типа на текста, за да се появи горе. По план тук съм си определила да си създам една експресна карта на 7-те Рилски езера. И как става това? Отново от плюс бутона ще избера опцията карта, само че няма да търся карти, които съм създала в MapViewer, ами този път ще използвам ето този бутон нова експресна карта. Това е карта, която се създава в средата на Story Maps и е много удачна за бърза, малко тип схематична карта, но върши чудесна работа. Първата ми задача тук е да сменя базовата карта, тъй като тази е доста обрана. Искам да е по-подробна, затова ще сменя в тази среда базовата карта. Отивам на избиране на базова карта, зареждане на още карти и в живия атлас ще си харесам OpenStreetMap. Ще видите, когато приближа към територията на езерата, колко подробна всъщност е тази карта. Ето го. Парк Рила. Ето ги езерата. Освен, че ще се виждат езерата на нашата карта, може мога да ги увелича още малко, ще използвам възможността да поставя и символи върху картата, както и допълнителна информация. Знаем, че езерата са 7, ще ви покажа за 3 от тях, за да не губим време и да не ви показвам едно и също нещо няколко пъти, но ще направим първите 3 заедно. Той ще ви покажа как можете да ги направите. Ще избера ето този бутон, с който мога да създавам символи, които са номерирани. Поставям и номерче 1, тъй като знае, че това ми е първото езеро. И тук допълнително мога да си напиша заглавие Долното езеро. Да си харесам изображение. Отново предварително съм се подготвила с изображения, както и да поставя текст, който съм подготвила тук за самото езеро. Натискам готово и мога да продължа към второто езеро. Софтуерът знае, че това е номер 2. Рибното езеро. Избирам изображение. Поредността, как пълно данните, няма никакво значение. И избирам текст. Така, готово. И последно ще сложим информация за трилистника. Имаме подготвено изображение. И подготвен текст. Така, представяме си, че довършваме нашите езера до 7. И това, което трябва да направим е да поставим картата в нашия Story Map.
Така, за да спестя малко време в добавяне на текста, съм ви подготвила един story map, в който има същите неща, които сега показах. Тоест, стигнала съм тук до на мястото, което коментирахме, но текстът е въведен, за да не ме виждате постоянно да копирам и да поставям текст. Искам да акцентирам върху новите неща, другите неща, всъщност, които можете да добавите освен текст. И тук с червен цвят съм си записала какво ще добавя, за да не забравя. Карта на почвите. Картата на почвите, която съм подбрала, всъщност е изображение, затова ще отида на плюс бутона изображение и ще си го избера от директорията карта почви. Тази карта е свалена от дирекцията на парка. След това в моя story map се говори за защитени растителни видове. Това, което ще направя е да сложа галерия на ендемитите от растителния свят. Ще само момента, тъй като не съм сигурна, че избрах правилната функция. Вместо изображение трябва да избера галерия с изображения, преглеждане на файлове и избирам 5 изображения на растителни видове, които се срещат специфично в района на Рила. Ако искам да обознача кое изображение на кой вид е, мога да добавя с опции свойства, мога да добавя и така наречения атрибут. Ще напиша, че това е български омайник. Ето тук ще се появи едно и за информация и така мога да добавя и на останалите изображения. Фауна. Отново ще добавя галерия. Галерия с изображения. Само, че сме при животинския свят. Десваме си няколко изображения. Обръщам внимание, че те могат да бъдат позиционирани по различни начини. Например, по ето този симпатичен начин. Последната част на нашия story map, последната секция е отделена на емблематични места в Национален парк Рила. За целта съм подбрала 4 места, които ще добавим чрез по-специфичен инструмент, характерен за ArcGIS Story Maps, който се нарича Map Tool. Той се добавя отново чрез вълшебния плюс, с който всичко добавяме и се нарича, пак казвам, Map Tool. Има много различни начини, по които да бъде структуриран. Ние ще изберем опцията Фокус върху карта. Натискаме готово. И се отваря един редакционен панел, в който трябва да въведем. Идеята е такава, въвеждаме изображение, въвеждаме информация и въвеждаме местоположение. И така на няколко обекта, които искаме нашия човек, който разглежда нашия story map, да се разходи. И сега това, което първо ще направя е пак да сменя базовата карта, тъй като тази отново е същата и отново е много обрана като съдържание, което е много полезно, когато имаме много наши данни, които да покажем, но в този случай предпочитам да е по-подробна. Отново избирам OpenStreetMap. Когато се зареди, просто давам готово и съм на път да добавя първото си емблематично място. Отивам на изображение. Това са първото нещо, което ще отбележим в нашия Map Tour, всъщност с 7-те Рилски езера. Избирам една обща снимка. Отново в текста съм си отделила няколко изречения общо за 7-те Рилски езера и също пиша заглавие.
ключов момент. Добавяне на местоположение. Избирам го. Изчаквам да се зареди. Не се притеснявайте, в Лондон сме. Много лесно обаче ще се преместим в близост до парка. Пиша горе само тук, за да мога по-бързичко да се прехвърля до парка. Така и отивам при така познатите Рилски езера. Някъде близо до тях ще сложа единичката. Като ключово тук е да избера използване на текущото ниво на мащабиране, за да ми запази точно този начин, който виждам в момента картата. Натискам добавяне на местоположение. След това избирам плюс. Отново отивам на добавяне на изображение, за да добавя мусала. Пиша го като заглавие. Избирам си текста. И отивам да го намеря върху картата. Няма да слагам точно върху върха, за да може да се види къде му е местоположението. Ето тук отстрани ще сложа двойката. Готови сме и с това. Третото място е Мальовица, друг емблематичен връх в парка. Отново копирам текст, пиша заглавие, избирам местоположение. Заредим картата. Поставям близо до Мальовица. И последното емблематично място е екопътека Белискър, която също искам да ви покажа. Ако случайно сте ходили, това е една от любимите ми екопътеки. Препоръчвам, тъй като е много приятна. Тя се характеризира с едни мостове, които пресичат реката. Поставям и отново избирам местоположение на четвъртия обект в нашата карта. Намира се близо до село Белискър. Ето тук можете да видите мостовете. Ще сложа 4 тук до близо до тях. Готова съм с моите емблематични места в Национален парк Рила. Продължавам надолу. Последното нещо, което ще добавя в моя Story Map е едно видео. С плюс бутона избирам видеоклип. Имам опцията да кача или да дам линк. Ще използвам възможността да използвам линк в YouTube, който представя парка с него някаква пълнота. Ще го направя малко по-голямо самото видео. И обръщам внимание, че отдолу има специално място, където може да запишем източниците си на данни. Използвайте го, много е удачно, за да цитирате. Това, което трябва да направя сега, след като съм си изгубила Story Map, натискам публикуване. Ако искам Story Map ми да се вижда от други хора, е важно нивото на споделяне да бъде публично и натискам опцията публикуване. Докато историята се публикува, това, което и Миглена спомена за нашия уебсайт и нашите нови ресурси.
Нашия вебсайт се намира много лесно, когато напишете в търсачката GIS училище. В него можете да откриете много материали за работа с софтуера, но и готови учебни ресурси, за които искам сега да акцентирам. Вече имаме доста голям набор от готови ресурси, които можете да използвате директно в учебния час, но последните 1-2 месеца всъщност създадохме 4 нови ресурса, които искаме да ви покажем. Първият е върхове и низини с помощта на интерактивна триизмерна визуализация. Ще ви разходим всъщност в най-високите и най-ниските точки на Земята. Изключително приятен story map, който е много интерактивен. Смятам, че ще бъде много полезен. Само за момент, тъй като от панелите тук не успявам да видя в момент. Другият ресурс, който иска да ви покажа, е ресурс ни за третичен сектор и по-конкретно за транспорт. Като в този ресурс сме добавили няколко задачи от нас, които вашите ученици да работят. Директно да се докоснат до GIS, директно да работят с реалистични данни. В този случай една от задачите е свързана с железопътния транспорт в Германия. Учениците ви могат директно да боравят с картата и да направят анализ. Урок за малко по-малките класове, но не е задължително. Мисля, че на всички би им било интересно да разгледат нашия урок за океаните. Освен представянето им върху карта, ще намерите отново задачи, свързани с това учениците да анализират как се е оформило морското дъно, кои са процесите, които са довели до релефа му и така нататък, както и задачи свързани с опазването на околната среда и въобще опазването на океаните, опазването на коралите. И последният ни ресурс е свързан с Северозападен район, съвсем пресен. В него ще намерите множество карти, които са за Северозападния район, демографски карти, административно деление на района, карта туристическа, така че възползвайте се и от него. Надявам се да ви бъдат полезни. Базирани са на текстове от учебниците на просвета. Просто ние сме дали и от нас геопространствена информация и активна работа с нея. Благодаря аз лично и се обръщам отново към Миглена, за да кажа няколко финални думи, няколко финални слайда. Благодаря ти, Дени. Сега ще споделя екран. Видяхте възможностите за работа с ArcGIS StoryMaps и интерактивни карти. Съвсем накрая, още веднъж бихме искали да ви благодарим за интереса. Бихме искали да ви приканим да станете част от световното ни GIS общество от учители. Ако не сте се включили все още в инициативата, пишете ни на school@sesribulgaria.com, за да координираме предоставянето на акаунти и лицензии за вас. Като направите уроци, подобно на това, както Дени ви показа за Рила, можете да споделите вашия урок, ние ще го качим в хъба на инициативата. Каквито въпроси имате, ако имате затруднения за работа с софтуера, ние сме на разположение. Също така бихме искали да ви кажем, че предстоят други вебинари, които ще са малко по-тематични по различните видове приложения, както и обучение през лятната ваканция. Имаме стандартизиран курс в регистъра на МОН с кредит, така че очаквайте информация от нас и в тази посока. Ще ви пишем живот и здраве есента, когато наближи и конкурса ни за StoryMaps за ученици и студенти, така че да участвате заедно с вашите ученици.
И също така ще ви изпратим анкета. Надяваме се днешното събитие, днешния вебинар да ви беше полезен, но за нас е важно да чуем обратна връзка, да споделите вашето мнение и най-вече да кажете от какво имате нужда, така че да се възползвате по-пълноценно от софтуера, който ви предоставяме, а също така да могат и вашите ученици активно да се докоснат до него и да го използват. Винаги сме на разположение и ще се радваме на вашата искрена, така и пълна обратна връзка. Каквото се сетите, пишете ни и още веднъж ви благодарим. Пожелаваме ви хубав следобед, до нови срещи и използвайте Argi софтуера. Благодарим ви. Стане и от мен.